През тази седмица заминавам за Хаити в рамките на делегация на Комисията по бюджетен контрол в Европейския парламент. Хаити беше всъщност най-голямата цел през последните две години на финансирането на хуманитарна помощ от Европейския съюз. Ще ви припомня, преди две години тежко земетресение остави 1 700 000 хаитяни без жилища. Между другото, от тях още над 500 000 все още нямат жилища и живеят в лагери. 223 000 души загинаха. Щетите се оценяват на близо 8 милиарда долара. Европейския съюз се намеси. 358 милиона евро са похарчени до този момент от европейския бюджет за Хаити. Предстои тази година още 15 милиона. Над 15 милиона да се похарчат допълнително. Ангажиментите двустранните на страните членки възлизат на 1 200 000 000. Така че общо с 1 500 000 000 евро европейските страни, Европейския съюз като цяло е най-големия донор за възстановяване на щетите в Хаити. Целта на посещението, в което ще участваме, е да оценим доколко ефективни са били тези разходи и какво се е случило в Хаити. В програмата ще говорим, разбира се, с представители на правителството, ще посетим лагери в Порто-Пренс, ще посетим лагери, които се управляват от неправителствени организации. Има над 40 неправителствени организации, които са активни в Хаити, над 100 общо имат отношение към него, Лекари без граници, организации, които се занимават с правата на жените, особено на момичетата. Още цялата страна е съсипана, разрушена, не само от земетресението, а и с една много слаба политическа система, с огромна престъпност, с огромна бедност и на практика тя изцяло зависи от външната помощ. Едната от целите, които ще имаме на това посещение, ще бъде да видим най-деликатния момент между прехода от хуманитарна помощ към помощ за развитие самостоятелно на страната, по какъв начин може да се осъществи и как европейските средства могат да се използват най-добре. Ще ми помогне и опита на външния министър, който имам, и опита, който имам от Комисията по бюджетен контрол. Изключително голям интерес, особено от неправителствени организации към тази мисия. Ще работим много близко с тях. Разбира се, ще ви информирам за резултатите от това посещение.